Здравейте на всички! Казвам се Цеца Христова и съм секретар на Народно читалище Развитие 1926, село Антимово, община Видин. Ще ви разкажа много малко за нашето читалище. Има създадени две танцови групи, Шаолени и Лудо Младо, които имат множество участия, както на българска сцена, така и на международна. Нашата голяма гордост, това е Дунавските ритми, музикален състав, който е вписан в националната листа на живи човешки съкровища за 2015 година. Преди 2 години решихме да създадем една кулинарна група под надслов "Забравените бабини ястия", която се състои от 10 човека, ентусиазирани, млади и малко по-старички участници. Но пък от тях черпиме много опит. С тази група се явяваме на много участия. Имаме множество съвместни участия с господин Ангел Ангелов от Академия Кулинарен историк, град София. Готвили сме навсякъде, и в България, и в Сърбия, и в Румъния, и навсякъде сме посрещани с радост и нашите манджи са били възприети като най-вкусните. В нашето читалище миналата година празнувахме 10-тия юбилеен международен фолклорен фестивал с участието на над 700 самодейци от България, Сърбия и Румъния. Интересът към фестивала е голям и затова с всяка изминала година се стараеме да променяме неговия статут, за да е по-интересен. Това е в кратко за нашето читалище. Аз, както ви казах, се казвам Цеца Христова. За по-кратко можат всички да ме наричат Баба Цеца. И какво ще ви приготвя днес? Първото нещо, което ще приготвя, това е рибената саламура или саламура депеще. Как се приготви самата саламура? Слагаме да заври водата. След като завира водата, изпичаме чушки, желателно е и лютиви, и сухи чушки. След завирането на водата слагаме чушките, за да могат да омекнат. В същото време на туча на печката или на теникия запичаме изсушена риба, домашно изсушена риба, но за момента ние ще изпечеме прясна риба, понеже ни липсва изсушената. Изпичаме рибата, след като чушките вече са омекнали, тогава слагаме рибата. След около 10 минути в малко тиганче запържваме малко царевично и малко бяло брашно. Пропорцията, да кажем, 1:1, за да може да я изсипеме след като се запържи в самата саламура, да получи гъстотата, необходимата гъстота. И накрая, когато саламурата е готова, я овкусяваме с сол, с чесън, с меродия, магданоз и естествено с много любов, за да може да се консумира от всички и да усети любовта, която ние и придаваме. Тази саламура обязателно се консумира с качамак, който ще ви го приготвя накрая на всички, или мамалига, който ще ви го приготвя накрая на всички рецепти. И естествено се пие с пенливо червено влашко вино. Това да не се забравя. Това е презентацията на първия ми продукт. Втория продукт, който ще го приготвя, това е зелето с ориз. Типично влашко ястие, което датира от много стари времена. Рецептата сме я научили от баби,
които са доживяли до 95 години. Това ястия се е консумирало както на хубави празници, така и на тъжни празници и е било едно от основните ястия в Влашко. Как се приготвя самото ястие? Първо нарязваме лук. Характерното, което сме научили от тези баби, е, че лука трябва да се реже не на дъска, както сега го режеме всички. Лука трябва да се реже на ръка, за да може да усети любовта и старанието на ръката и тази любов да се предаде на тези, които го консумират. Режеме лука, запържваме го в малко мазнина и предварително нарязваме свинско месо. Но да ви кажа откровенно, тази рецепта е най-вкусна с патица. Патешко месо. Но ние за момента го приготвяме с свинско месо, така както е било приготвено на времето. Режеме месото на дребно, след като лука се е запържил, тогава слагаме месото. Запържва се и месото заедно с лука около 10 на 15 минути. През това време в отделен съд ние си запържваме предварително нарязаното на дребно зеле. Запържваме и зелето, слагаме ориза, но ориза трябва да бъде в много по-малко количество от зелето, за да придаде този вкус, който е необходим. Зелето трябва да преобладава. Запържваме и зелето 10 на 15, 20 минути, в зависимост от бързината на печката, защото ние готвиме на печка с дърва, пък не можем да видим градусите, както сега се готви. Затова го опитваме непрекъснато. Запържва се това и омешваме лука и месото с зелето. Разбъркваме хубаво, сипваме в тавичка, мушкаме го в печката и го запичаме до готовност. Същото ястие се консумира с мамалигата. Неизбежен спътник на всяко едно автентично ястие е мамалигата. Другото нещо, което мисля да ви приготвя, това е баницата суклия. Тя е много лесна баница, много вкусна баница и с нея се усеща автентичния вкус на абсолютно всичко. Как се приготвя тази баница? Всичко се слага в купа. Чукват се яйца, слага се захар, слага се брашно и накрая сирене. Количества според възможностите, според вкуса, ако искате повече сирене, повече слагате и така. Всичко се обърква, омешва се, става на торбос, защото едно от наименованията на тази баница е освен суклия и торбос. Мешано, бъркано. Запича се във фурната, реже се и го ядете с наслада. И вече най-накрая всички манджи са готови. Започваме да правиме качамака или мамалигата. Как се прави качамака? Слагаме да заври вода. Приготвили сме тенжерка. Слагаме да заври водата. След завирането на водата слагаме щипка сол. Примерно на 400 грама брашно царевично, домашно брашно, царевично, смляно от царевица. Завира водата и, за да не лепне самото брашно, когато се разбива, във водата слагаме лъжичка 2 олио. Това спомага, за да не залепне около стените на съда, в който се прави. Слагаме постепенно брашното, разбъркваме с дървената лъжица или с джуруляка, както се е казвало на времето. Разбъркваме хубаво до необходимата гъстота, докато отлепва от стените. След това го изсипваме горещ и го режеме с червен конец, за да може да се предаде любовта, здравето и благоденствието към всички. Това е, което исках да направя. След малко всички ще седнем задружно на масата и ще опитаме ястията. Благодаря ви!
този случай сол ще се сложи накрая, когато има изчества. А иначе, ако се прави с посолената и сушена риба, тогава сол не е необходим. Ето виждате как се изпича рибата и тук тя придобива. Така, според мен рибката вече е готова. Чушките са уместнали и можем да си я сложим в гърнето. Смешваме хубаво и в момента оставяме саламурата да заври. През това време ние спокойно можем да се заемеме с второто ястие, ориза с зелен.